Пиле жулиен. Необходими продукти. 1 брой пилешки гърди. 3-4 броя кисели краставички. 150 грама гъби. 200 грама бекон. 5-6 триъгълничета топено сирене. 250 грама кашкавал. 350 мл течна сметана. 60 грама масло. 2 скелетки чесън. Сол. 2-3 филии хляб. Начин на приготвяне. Пилешките гърди се изкисват за около час солена вода. След това се нарязват на жулиени. Тиган се слага на котлона да загрее и се намазва с половината от маслото. Във вече загряното масло се слагат пилешките жулиени. Докато се запържват, се нарязват отново на жулиени беконът, гъбите и киселите краставички. След като се запържи месото, към него се добавят и другите вече нарязани продукти. Всичко се разбърква добре. Щом се запържат в тигана, се налива сметаната и се посолява. Разбърква се хубаво, като внимаваме да не загори мястието. След това се нарязват триъгълниците от топените сирена на 2 или 3 и също се добавят в тигана. Отново се разбърква. Отнема се от котлона, накрая се настъргва кашкавала и се обърква с пилешкото, за да се разтопи. През това време се препичат 2-3 филии хляб, чесънът се пресова в останалото масло и с тази смес се намазва още топлия хляб. Нарязва се на триъгълници. Пилешкото жулиен се разсипва в чинии и около него се подреждат хлебните хапки. Да ви е вкусно!